хиляди българи тръгват на път през предстоящите почивни дни за великденските празници. По традиция най-натоварени са отсечките към морето, както и автомагистрала Струма към Гърция. Какви мерки предприема Пътна полиция за организацията на движението? Всичко това ще ни каже сега Антон Чавдаров. Тони, здравей! Добро утро, здравейте. Аз се намирам в района на Кюстендил и с Васил Паргов от Охранителна полиция Кюстендил ще си говорим за мерките за безопасност около почивните дни. Добро утро. Кажете ни всъщност най-общо какви мерки се предвиждат за тези предстоящи дни. Добро утро. Областна дирекция на МВР град Кюстендил е създадена необходимата организация за гарантиране сигурността на гражданите и опазване на обществения ред преди и по време на предстоящите празници. Служители по направление дейност Пътна полиция преди празниците и последния ден на почивните дни е създадена организация за контролиране трафика по основните пътни артерии и за гарантиране безопасността на пътуващите граждани. Също така е създадена организация около храмовете, християнските храмове, да бъдат съсредоточени служители, които ще подмагат движението, паркирането на автомобилите и същевременно ще съблюдават сигурността на гражданите в най-големите интервали на време, когато ще съсредоточават хора пред тези храмове. Допълнително сме извели сили с служители от дирекция Жандармерия, както и от служители на областна дирекция Кюстендил за гарантиране на сигурността на Рилския манастир, който се очаква традиционно да има голямо струпване на хора. Контролиране на трафика, казахте. Там ли ще се съсредоточат сили към Рилския манастир? Разбира се, по направлението по Рилския манастир в пътните артерии ще бъдат извършено контрол на пътното движение с технически средства за установяване максимално разрешената скорост в определените участъци на движение, където са възловите неща, евентуално възникване на пътно-транспортни происшествия. Същото ли въжи и за автомагистрала Струма, частта е в област Кюстендил? Разбира се, в автомагистрала Струма също ще бъдат съсредоточени допълнителни екипи за контрол максималната разрешена скорост на движение. Споменахте и за контрол около големите хранителни вериги. Там какво имате предвид? На паркингите пред големите хранителни вериги ще има струпване на хора, т.е. традиционно ще бъдат закупувани стоки. С оглед гарантиране сигурността за извършване на дребни джипчийски кражби ще бъдат разположени служители, неуниформени служители, които ще заблюдават за съмнително поведение на граждани. И връщайки се отново на темата за трафика, ще се извеждат ли отново, както и в предишни такива дни с нативарен трафик, шофьорите с рисково поведение на пътя? Да, ще има екипи на Пътна полиция, които при установяване на груби нарушения ще изваждат от трафика тези водачи, които извършват нарушенията и ще бъдат санкционирани съгласно закона за движение по пътищата. Препоръчвам всички граждани, които установят нарушения и евентуално извършени тежки престъпления, да информират на телефон 112 или на Брюското поделение на Министерство на вътрешните работи. Със сигурност засилен трафик се очаква през целия днешен ден и може би най-натоварените точки, освен тези тук в Кюстендил, ще бъдат по автомагистрала Струма, освен в Кюстендилска област и в Благоевградска. Най-така трудната за преминаване отсечка се очаква да бъде тази в края на автомагистралата при Симитли, където, както знаете, се събират движенията, както от магистралата, така и от главно път Е-79 и в последно време се оформяха тапи, не особено големи до сега, но пък трябва да отбележим, че наистина сега започват и доста сериозна серия почивни дни, така че повече търпение в края на автомагистрала Струма, разбира се, по пътя в Кресненското дефиле, както и по пътя към Банско, там също се очаква сериозен брой туристи да се запътят, за да бъдат в курорта ни през почивните дни. Това е за сега тук. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Следим движението в страната. Очакваме и брифингът на Пътна полиция по отношение на мерките, които ще бъдат предприети. А сега, дни преди Великден, какво е качеството на храната, която ще купим за празниците? Българската агенция по безопасност на храните започват съвместни проверки с полицията в магазини в Сливен. За какво ще следят, ще ни кажа.